Желая пълнота на всички на пасхална радост и Бог да помага за доброто на нас като човеци и най-вече на нашата мила родина Майка България. Христос воскрес! Воистина воскрес! Сме живи и здрави, да благоденства държавата ни. Това е. Христос воскрес! Да са по-добри като хора и да си помагат един на друг. Преблагословеною, славною владичицу нашу Богородицу и присно Деву Марию. По-добре заедно, отколкото разделени. Само за това се моля непрекъснато, защото много сме такива хора, всеки за себе си, а не бива така. По-добре заедно. Честит Великден. Животът е по-велик от смъртта, любовта по-силна от омразата. Това си мисля, че е простичкото послание на днешния най-светъл за нас християните празник, така че Христос воскресе. Воистина воскресе. Нека във всяко човешко сърце се запали светлината на живота. Здрави, благоденствие за всички нас и любов. Любов към онези, които са с нас и които се различават от нас. Сега, днешното ни предаване ще е по-различно, това е съвсем нормално, ще е специално и ще гради мостове между настоящето и миналото. А по-добрата част от нашия екип, Мариана, е вече в Копривщица. Нека да видим какво се случи с нощи в това мъничко възрожденско гръбче. Воистина воскресе! Пожелавам си най-много здраве. Спокойствие, здраве на мене, на семейството ми, на всички българи. Мила чички, мама! Виж дядо Божи нагоре! Виж дядо Божи! Да? Дядо Божи, мама горе! Ей, да, баба нагоре, звездичките където са! Да! Ти да воскреси! Това е най-големия празник за всеки човек. Всеки християнин, естествено. Всеки, който обича Благородството, всеки, който обича близките, всеки, който обича родината си. Да сте всичките живи и здрави, пожелавам ви, каквото си помисли това да ви се сбъдне. Добро е да правиш добро, това успокоява съвестта и ни дарува небесен мир. И тази църква тази година прави 200 години. Thank you.